Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 3280 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 9082 PCR теста. Това означава, че 36% от изследваните са положителни. В болница са настанени 6766 пациенти, 523 са в тежко състояние. Излекувани за денонощието са 1935, а починалите 156 души. Най-много нови случаи на заразени има в София, Бургас и Варна. Националният план за вакциниране ще бъде представен днес от министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов. Страната ще бъде разделена на 7 региона, а регионални здравни инспекции ще отговарят за съответния регион. Ще се организират и мобилни екипи, за да могат да се имунизират хората в домовете за възрастни и училища, ако се налага. Вакцинирането ще започне с хората на първа линия, медици, служители на МВР, както и възрастните. 1 милион души в домове за възрастни, хората в по-напреднала възраст и работещите в рискови сфери ще бъдат първите вакцинирани във Франция. Ваксините срещу COVID-19 ще бъдат безплатни за всички. Очаква се вакцинирането да започне в края на декември или в началото на януари. Премиерът Жан Кастекс обяви още, че след 15 декември ще започне смекчаване на ограниченията, ако се запази тенденцията за спад на случаите. Президентът на Франция Емануел Макрон разпространи предварително записано обращение към специална COVID-сесия на ООН. Макрон предлага създаването на донорски механизъм, чрез който да се осигурят ваксини за приоритетни групи в развиващите се страни. По думите му, единственият ефективен отговор на пандемията ще бъде глобален, координиран и приобщаващ. Макрон изрази и подкрепа за Световната здравна организация. Франция даде допълнителни 50 милиона евро за организацията. Учебните часове в испанските училища протичат на отворен прозорец като част от битката с COVID-19, но когато температурите започнат да падат, учениците са с топли дрехи, ръкавици и одеяла в час. Проветряването е основният начин да се предотврати разпространението на вируса в затворени пространства. Затова класните стаи се проветряват преди учебните часове, а после по 15 минути на всеки час. За да е сигурно, че на децата няма да им е студено, някои училища раздават безплатни одеяла и пончо. Разпоредбите на правителството са освен добро проветряване да се следи дали учениците мият ръцете си редовно и дали носят маски и спазват дистанция. Европейската комисия, космическа агенция разпространи най-детайлната триизмерна карта на Млечния път. Данните са събрани от Европейския космически телескоп Гая. Първата част от каталога съдържа почти 2 милиарда небесни обекта от галактиката Млечен път. Телескопът беше изведен в орбита през 2013 и започна да събира информация през следващата година. Благодарение на данните, учените имаха възможност да проследят по-стари и по-млади звезди в самия край на нашата галактика и дори да предвидят движението на звездите през следващите 1 милион 600 хиляди години. Това движение е незабележимо за невъоръжено око, но Гая е записвал едни и същи звезди няколко пъти и може да изчислява движението им. Първите данни Европейския космически телескоп изпраща през 2016 и 2018 година. Краят на мисията на Гая е планиран за 2025. Окончателният космически каталог няма да е готов преди 2028 година. И за финал информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. От Агенция Пътна инфраструктура предупреждават, че по усойните и планински райони пътните настилки са частично заледени, но са обработени и проходими при зимни условия. Карайте внимателно при 424-я километър в посока София на магистрала Хемус. Изгражда се пътна рампа. Ограничението на скоростта е до 70 км в час. Ремонт на асфалта затруднява движението от 65 до 87 км на пътя Русе Велико Търново-Габрово. Движението се регулира чрез светофарна уредба и пътни знаци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.BG, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем и какво време ни очаква в края на седмицата. Сега от Павлета.
Добро утро! Предстои затопляне в страната, но по-чувствително ще се усети в източните райони, докато в части от Дунавската равнина ще бъде мъгливо и по-студено. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес над по-голямата част от страната ще бъде облачно и на отделни места в Югозападна България ще превали дъжд. В източните райони ще се усили вятърът от юг-югоизток и ще бъде умерен, временно силен. Температурите тази сутрин са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. Затоплянето ще продължи и дневните температури на изток ще достигат до 10-13 градуса. В западната и централната част от Дунавската равнина обаче, където вятърът ще е слаб и времето ще бъде по-мъгливо, ще бъде и чувствително по-студено, с максимални температури между 2 и 4 градуса. Ветровито време и в планините днес с умерен и силен вятър от юг. Но и там температурите ще се повишават и максималната на височина 2000 метра ще е около 2 градуса. При вечер в масивите от Югозападна България ще превали дъжда над 1700 метра сняг. В по-голямата част от континента ще бъде облачно с валежи от дъжд в северната половина на Пиренейския полуостров, в района на Алпите, както и на Скандинавския полуостров от сняг. Над по-голямата част от източна Европа също ще бъде облачно, но ще остане почти без валежи. На Балканите ще вали в западните и южните райони от полуострова. В Гърция ще има и гръмотевици. У нас утре главно над Южна България ще превали дъжд, а в планините над 1500 метра сняг. В западната и централната част на Дунавската равнина ще остава с температури около нулата, докато на изток дневните ще достигат 12-15 градуса. Над южните райони ще превали и в неделя, а в понеделник и вторник от югозапад валежите ще се усилят. Ще са в голяма част от страната, има и повишена вероятност за да бъдат и значителни по количество. А при вечер в понеделник, както и през нощта срещу вторник, на места в Северна България и по високите котловини полета, дъждът ще се премеси и със сняг. Толкова за сега за времето. Хриси, към теб отново и поглед към акцентите от вчерашния ден.